Здравейте хора, сега аз ще направя, ще ви покажа как да си направите така да кажа обработени неща. Трябват магически неща. Трябва ви това и една библиотека. Купчето за библиотека, както някои му викат. Ограждате. Аз ще го ограда само така. И слагате не така. Тук по средата, за да могат да се събират боева, както някой ми вика тази книга. Сложих. Сега примерно ще взема един диамантен меч. Като цъкна тук, като го сложа тук, ми излизат тия. Но трябва да сте на креатив. Примерно цъкам 3 и вече имам диамантен меч. Диамантен магически меч. И е много по-силен, отколкото диамантен меч. Сега ще ви дам пример. Примерно, ето диамантен меч и магически диамантен меч. И един елемент. Да видите кое е по-силно от всичките. Сега първо ще пусна и ще го удара с... Верно, че си бях изключил... Той се телепортира. Пак ще пробваме. На 5 удара го уби. Видяхте. Сега ще пробвам диамантен меч. На 8 удара го убих. Виждате ли колко е по-силен меч? Препоръчвам ви, когато някой ви не пада, да го правите. И от мен хора, чао! И помагайте се с по-силните мечове и чао!